Стигаме далече. С проектите на оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура 2014-2020, финансирана от Европейския фонд за регионално развитие и Кохезионния фонд на Европейския съюз. Пътна инфраструктура, инженер Красимир Папучийски. Благодаря. Уважаеми господин министър, уважаеми господин кмете, дами и господа, колеги, имам удоволствието да ви приветствам с добре дошли на днешното събитие. Благодаря ви, че се отзовахте на нашата покана за официалния старт на строителните дейности по модернизацията на проекта Оризово-Михайлово. Обектът за модернизация Оризово-Михайлово е част от мащабния проект за рехабилитация на железопътната линия Пловдив-Бургас фаза 2. Ще бъдат изпълнени строителни дейности по проекта с удвояване на цялата отсечка 37 км в участъка на гара Оризово и гара Михайлово. Ще бъде изграден тунел 835 метра, контактна мрежа, железен път нови, които ще позволяват движение на влаковете със скорост до 160 км цялост. Цялостната модернизация на този важен жп участък ще подобри европейските връзки на България и ще допринесе за повишаване на конкурентоспособността на железопътния транспорт чрез повишаване на безопасността и постигане на по-високи скорости и по-високо качество на услугата, както и по-добро ниво на безопасност. Разчитам на лоялните изпълнители и на съдействието на местната власт, както и на екипите, които ще ръководят този проект и от страна на ДПИНКЖИ, и от страна на надзорната фирма. Така че предварително ви благодаря и очаквам след 4 години тук наистина да отрежем лентата на вече изградения проект, като така винаги предупреждавам изпълнителите, че контрол от страна на ДПНКЖИ ще бъде много сериозен и в тази връзка, преди да приключа моето слово, ми позволете да поканя при мен ръководителя на екипа, за да му връча разрешението за строеж и по най-бързия начин вече да влиза в обекта. Благодаря на всички присъстващи. Радваме се, че днес тук е и министърът на транспорта, информационните технологии и съобщенията, господин Георги Тодоров. Моля, заповядайте. Благодаря. Уважаеми дами и господа, за мен е удоволствие, че приехте днешната ни покана заедно да дадем старт на организацията на отсечката Оризово-Михайлово. Този проект е финансиран по оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура в размер на 218 милиона лева. След 4 години ние съм сигурен и съм убеден, че ще посрещнем това модернизирано трасе почти изцяло ново. Основното приемно здание, което няма да бъде в това състояние. Безкрайно много разчитам на всички участници в строителния процес. Едно с Националната компания Железопътна инфраструктура да посрещнат всички предизвикателства, свързани с изграждането на обекта, да бъдат безкомпромисни към качеството и по никакъв начин да не допускат изоставане в сроковете. Пожелавам успех на всички! И вече настана време за първата копка, за това каня господин Георги Тодоров, както и официалните лица за полагането ѝ. Thank you.
представите на РИОСВ? Понеже съществуващата сграда е построяването на линията, което е в началото на 20 век, тя не е ремонтирана и не отговаря на съвременните изисквания за... нали, говорим е конструктивно, но самоспособност. Няма обособени чекални, няма достъпна среда за лица в неравностойно положение. Новата гара ще е компактна, която ще е на три нива. На първото ниво ще е експлоатационен персонал, на второто ще са технологични помещения, които са за съоръженията на гарата. На третия етаж ще е чекалния, ще е оборудвана с асансьори. И от гарата ще излиза пасарел, който ще обслужва пероните на трите коловоза на гарата. Гара Чепан има изграден подлез, който се предвижда да бъде реновиран и по същия начин да се обслужва пътниците и асансьори. Значи на всички гари, т.е. на двете гари, на Чепан и на Хоризово, се предвижда да бъде изградена на всеки перон, да има защитено атмосферни влияния среда, т.е. да бъдат затворени, така че да може пътниците спокойно да чакат своя влак и да не се изложи на атмосферни влияния.